Айде, дойде времето, се радваме на сутрешните часове. Вчера направо на опържи. След големите дъждове почваме мръсните жеги. Браво, бе! И пък за какво? Малко да оплакнете улиците? Или просто заради жегата? Не дейте, много се изсилва, че после цяло лято няма да има нищо. Но ми се струва, че нещо много рано са почнали. Но няма толкова с вода, Мете, кой ще плаща тази вода? Хубаво, че го миете, ама после пак от нашия джоб. Интересно, аз от парка видях Дружба, на такова долу. Там пълниха. Ай, сега се връща наобратно даже. Брехма, да ще идва президента, чак толкова много оплакнати главната улица. Нека аз се радвам да го правят. Ма да не е един път. Ето каква била работата. Тя е обърнала тук, където най-дават. Е обърнала и продължила наобратно по Василевски. Ясна е работата. Ясна. Следва. Да. Нито надолу има мокро, нито нагоре е мокро. Ето тук къде е границата, тук е завъртяло. Той върто толкова бързо ще се върна. Ясно. Ясно, разбрах вече. Пак е нещо. Сега ако отишъл и до паметника на обесените и се завъртял, или до царец е далеч.